И така, днешното видео ще бъде малко по-малко, защото искам да стигна 200 уина. Ще мога да поиграем още малко. И да, мога да ви покажа стаповете ми. Че обърках се. Имам свежен филео. Знам, не съм толкова добър. И сега имам една техника, която искам да я опитам, която ми се получи, но искам да направя едно друго нещо, което, нали, да е 150, но ще бъде трудно и за това трябва да играем на арената. И това нека ви кой да ни пусне. Сега направих две игри. Победих и двете ми с някакви слаби. Надявам се сега тук да са някакви по-добри. И да не са от телефони, да са от телефони. Разбираш, че няма да ми намери. Сега мога да ви покажа моите скинове на South Rifle. Този беше безплатен. На бола нямам. На помпата ми се падна. И на снайпера. Добре, не можах да го покажа. На снайпера най-много макет, дори и старче. Следно, кой ще ни пусне само да пак да не дисконект ще направя. Просто ще има някакъв много трайхардър, май. Защото ако трайхардър, аз мразя трайхардъри. Имам фобия просто. Добре, дай арена, моля толкова този нещо. Не, аз... Не, Crossroads. Ще бъде трудно тук да го направим това, което искам. Защото те трудно се ползва тук. Да, трудно се ползва. Просто тук. Но отвори. Добре, окей. Тук трудно ще стане. Дай просто да го бием набързо и да се свърши. Централна арена. Не, тук няма сон. Добре, добре. Дай да го бия набързо, че... Но обаче тук имаше... В 14. Ну, окей, брат. Окей, значи, просто да го бием набързо. Да, окей, така. Да, просто кажи. Благодаря за приемане. Да, окей. Добре, добре. Надявам се да на арена и да не е някакъв прехарда. Аз съм малък левел ставам и съм си купил паса. Имам нещо много. Не. Разбира, че мога да си го взема. Добре, остава ми една игра. До 200 дина. Но тук май ще закуря според мен. Аз играя някаква от една година, така че то малко. Добре, аз ако мога да биш. Окей, добре, на вишнар. 9 левел. Вау. Окей, май филуин. Добре, гледайте сега. Значи, тук това е много трудно. Ще го направих само 40-ка. И мисля, че този човек е перфектен. Това искам да направя, да го нося за после. Какво бе? Това само 100 чейнсъл. Какво бе? Окей, добре. Той е много се движи.
Виж, това ще бъде баш трудно. Можем клик. Отворим си листа и това ми много мразя. Окей. Аз трябва да се във въздуха. Добре. Значи това е победа, ама трябва някакси отгоре. Добре, бе. Това беше бистро звучи. Докато поне не набием на някой нещо, няма да се откаже да го направим. Само да му пусна просто да. Тук не го отидох тук, бе. Добро. Дай. Окей. Имам. Здраве, спано. Това е бачак. Наконец какъв я краб за аз с някакъв снежен. Сега събирам за карамбит, брат, много ме кефи. Да, Арена, моля, той е някакъв трайхардър, много напразно ме е добре на тази игра. Просто да го казвам. Ни от телефона ще това. Окей, Арен. Добре. Значи, или този е много добър, или този просто има голям левел. Но мисля, че е първи. Да, първите копи ще лети. Да. Ще бъде идеално. Това няма да успеем да го направим. Това някой телефон. Мисля, той не е добър, той дори не е добър. Просто трудно ще направи. Защото те им бълтърчи. Добре, супер. И аз го правя много нагоре. Не знам. А, ако може, нали, 10 секунди ще бъде добре. Я да му пишем GG. Да видим какво ще каже. Не, това е много добър. Да, е добър. Окей. Пише нещо си. Окей. Добре, логин. Логин. Логин.